сутрин ще играем Crazy Wars, не знам, ако е силен звука, сега ще го оправим. Тук сме с един мой приятел, казва се на име Коце. Еси бе, ето там. Така, ето, ето не, двамата, още не сме много опнати. Имаме си някаква къщичка, още е в период на строеж. И си имаме гробове. Май убих някакво чудовище и ми се паднаха такива неща. Значи, Ники, Миро, Коце, хора, още хора, Ванчо, Ганчо, Пенчо, персианец, аз, хора и Тук си имаме една миночка, мина. И аз съм с смукачка номер. Даже номер едно, защото тук нямам. Това се счита за прахосмукачка. Така, ето я. И за... опитваме да съберем за нова. И ми звъня точно сега. Ники или някой друг? Ники, той. Я дигни му, питай какво иска. Дигни му ти. Че не ще... ау. Ма той не ми звъни. Стига да е! А, тук си целим стопки. И... аз искам да намеря кол, за да си направя прахосмукачката. Ето то... и са другата ми остава малко, само обсидиан. Мене... я го, той ми звъни. Ало? Ето, екстракт кол. Да. Аз трябва да си намеря кол. И сега ония там се включи и от телефона. Ние иначе са скочи сме от скайп. Не мога. Скочи сме от скайп. И са... тук. Е забавно и не носа кефи тази игра. Ако искате си я изтеглете... я там. Ако искате си изтеглете... в момента правим клипче. Искате си изтеглете и така. Окей, кажете, я ще влезе. Защото е много яка игра. Окей. А, и Ники ще влезне. Добре. Омага. Коце. Айде, спирай. Е, много опасно. Кръснува много часа там. Много стоя. Ах, що? Не мога. Да, хора, това клипче го правя в понеделник, ето NixitBG е влезна. Ало? Къде си? И тук намерихме тикви за Хелуин и... ох, не, това е. Изгас, угас, изгас, угас. Такова? Така. Ники ще влезна. Искаме да направим добре. Но той влезна. Ето го там, ето го там. Аз го цела. И е много такива. Това е хубаво. И аз мислях, че това е кой, викам. Е, що не ми дава са да си крафтна на това там? И е най-накрая. Искаш ли да го убием? Това е бил Силинор. Айде да го убием, искаш ли? Ай. Как бях? Къде е? Ето, това ми звъни. Той ми звъни да иска да ми каже. Искам стопки да го убия. Ама не такива токи, които си мисли. Би го, той ще ма... той ма бие. Бързо, ела, ела. Бия го, бия го, бия го. А той на колко е? Нещо прави. Не го бия, бе. Той има ли айтеми? Къде се спауна, чак? Ти ка е? Не, не ме би. Умря ли, умря ли? Къде? Умря? Омага, нещо ми стана. Да, ти излезна. Що пък? И знаеш, че отидам... what? Чакай, и аз влизам. Убиха ме! Едно! Ай, ти не мене!
Аз пак влизам уж. Ама... Бегай. Аз ви... Аз влизам. Аз забиедам нещо, събиете. Аз са влизам. Ето ма. Пише, спрете бе. А, вие сте в къщата. Спря ли да го биеш? Спрях. Що? Айде да търсим кол. Ай. Гле го, сега няма да престане да звъни. Добре, как се бижи кол. Гле, гле. Ме, не... Виж, нещо му е багнало. Нали, нещо е така като пепеляшка. Пепеляшка. Като балерина, не знам. Ай, идвайте. А ти къде си? Не, тук. Махна тия главни букви. Айде! Някой пише айде. Ой. Мир бой. Чакай малко, чакай. Той пише с кой думаш ту... Това е много яко, като на Counter Strike. Натискаш тап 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 тап. Аре ще вървиме ли? Е, танк, танк. Е, звъни се. А, така. Аз имам като неговата ръкавица, ама не ще нищо да прави. Ай, идвай, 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 идвай. А, ти там. Веднъж убили го? Да. Миро? Да. А. Не така. Ай, сега няма да престанат да ми звъни. Да, иначе. Сигурно ще излезе са на екрана и не престава да звъни по въба. По В. Аааа, но пак ми бъгна. Що бе? Знам много как. Бе, кога ми изправили си? Дили, аз колко назади съм. Аз съм като някаква много баба, бе. Като някаква стара баба съм. Е, преди ме убил нова там, козле. Абе, стига. Опс. Аз тук си обирам сняг. И аз запасля за снежни топки. И аз го цела до безкрай. Е, докато намислят, свършат снежни. Ох, саше ми. Ай, после ма хъхбар. Във водата долу. Тук има вода, нали? Не знам. Има, има. И на мене ми не представиш. Сега тебе съкратил Василия все, а ты получился сам. Да будем сидеть. И вы, не знаю, вот словишься, а? Не, вы жители. А мы... А я еще не вхожу в эту компанию. Молит ты, Светлана. Ехал в северный городок. Извините за пиленца там. Вы, там вы. Я не няма да има проблем. Ти колко събра? Не знам, аз до сега не събирах. Ай, ела да правим лъхъква. Не, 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 ти не тебе не се иска. Аз събрах доста. Е, стига да е вас. Айде, ела си тук при мен и да правим лъхъква. Ей сега сам да събера. Ахубар!
И аз бая събрам, бе. Чакай, къде си? Тука. Къде си, бе? Тука. Това тука. Къде е това? Чакай, сега ще видя на картата къде си просто. Ники е бая далече, ти си там. Но това... Чакай сега. Картичка. Най-нужната на света. Аз къде съм? Окей, аз съм. Значи съм на там. Айде, аз идвам. Чакай да. Приехал сюда, брат. Да. Сграда, вече. А? Къде на певешка сграда? Или ли говориш? Да. Къде на мен ли говориш? Да, ето ме. Къде си? На певешка сграда, Банска или Скаруца. Тук, чакай, тук, от другата островче. Никъде не те виждам, бе. Чакай, дай да се изкача. Ето, бе, ето. Като се изкача, ще те видя. Лили, майко! Аз само за сега да не падна. Аааа! Това ще ми отнема бая кръв. Ох, бая ма има. Бая ми отне. Изчака, идвам. Оп, оп. Ето. Айде, оп. Айде, айде, скачай, моя нещо. Се умори. Оп, оп. Нали? Чакай, аз не мога да се изкача. Може и на някои хора да не е играна, на мен ми е много яка и не е верно, не престава да звени. Ама, на него няма да му умръзне. Не, няма да му умръзне. Умръзне. Чакай, ти скочи ли? Съм малко. Не, аз не знам кой. Ай, иди. Иди. Чакай малко. А, ето го и Ники. Чакай, дай бързо преди да е дошъл. Бързо, бързо. Тук този епизод само малко така си е така. Да се позабавляваме, ама другия епизод вече. Къде паднах аз? Аз ще умра честно. Казвам ти. Ох, и аз като умра. Нямам гъби. Ники е горе. Ума гъб. Ох, той Ники, какво прави, бе? Той тука ни запречи пътя. Не, идва, идва. Идва. Кво ми дропва? Къде си? А, ето там. Ек, че малко ми лаги пак да не падна да умра. Мен ме е страх да не падна. Ай, чакай. Три. Не, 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 чакай, чакай. Едно. Едно. Нула. Ти скочи ли? Никой да намам пипа, защото ще умру. Аз се телепортирам. Пак си остана. Айде. Той ми дава. Мен не ми дава. Това клипче няма да е толкова за забавление. Верно, може сега да малко майнваме, защото това клипче
И до някъде е малко и съобщително, но... И не престан. Казвам ви, че вече се почвам по рейца на... Тук е нещо... Аз съм тука, само че нещо ми лагна. Миро, ела да ме убиеш. Все пак иначе... Ела да ме убиеш. Добре, идвам. Все пак иначе почваме да правим това. Иначе айде, след това клипче ще го продължим. Не, не, не! Убий ме! Убий ме! Матка. На един удар. Дай мене! Като... Ники, чакай. Ники... Убий ме! Нещо ме... Той нещо му се е бъгнал скайпа и се е искал от вайва. Иначе той ще ни извънне. Разбира се, той. You have been defeated. Ту-ту-ту. То са на Ники. Защото са не ми се такова гъби. Да, на такова. А, аз се направя един чест. Ето пак звъни го, брат. Да, хора. Нещо изпратиш. Ето, бъде екстиви, да си ги видите. Да, бъде екстиви. Компот. И така. Компот. Значи не искам просто да... Да ми видите някои от нещата. Това, че ютубърите, големите Heaven Bull, Ирди, Shadow Hex не си дават скайп, защото има много хейтари и те ще ни наспамат там. Не, че и аз не искам да ми спам. Не, че аз искам да ми спамите. Просто те не знам защо не дадат скайпа на тия хора. Толкова ли хейтърското нещо убива всичко? Защото аз при хейтарите не ги разбирам какво са и те. И те са малко... Така... Не, че... Какво да не коментирам, защото... И аз колко съм... Колко коментирам като някакъв... И хейтарите са в чата. Ей, лапенце! Какво правиш, бе, лапенце? Не прави клипове по-добре, защото... Такова, защото геймарите са били, иначе големите геймари Heaven Bull и тия българското гейминг комьюнити са били така и тогава не са имали толкова много хейтери, защото то почти никой не ги е гледал, но сега вече има повече популярност и какво? Има повече популярност и затова има и хейтери, и повече хора, повече събове. А па знака от той първи започна канала и той ги смука всички тия събчета. И вече има към 100 000 и нещо. Не знам, не съм точен, ама има към 100 000. Опитахме се да намерим кол, направихме няколко... Хъкбара, един де. Чакай, ай са пада, отинам хора на хъкбар. Ето и пак зоди. Пак. Той няма да престана, айде пак. На това. Айде пак на това, ай. Нищо, че има чудовище. Дири, момент ще ме убият, брат. Ела да го пробваме да го убием. Кое? Елате, тук има още... Малко да пофармим. Е, те само мене бият, бе! Айде, идвайте. Айде да направим един на хъкбар и... Хъкбар! И да приключваме епизода.
И да знаете, че в четвъртък ще, ще направим пак на Гъцен Глори, защото не знам. Та, а утре ще спреш ли клип? Той е клип е за утре. Ага. Но си го правил. Да. Сега си го правил. Лили, Ники, къде отида там, бе, или това си ти? Аз съм аз. А, той, зад, той ме изпревари. Омага, виж, тук има някакви извънземни, бе. What? Гледаш ли, Миро? Мирбой? Не. А, ай. Мойко. Лили. Само да не ме убият, че. Стана страшно. Ай, служи на пак. Той си тук си седи, но... Ей, ние там. А, не, аз се изкачвам, то са нашия пич. Почна да бие извън земни. Ау, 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 ау. Чакай. Ау! Майко, не! Видя ли бе? Бо? Ли къде се стрелях бе? И умрях. Къде си? Аз умрях. Аз идвам. Аз само слагам купчета и скачам. И знаеш къде ме стреля? Сигурно до Марс. Там при... Вас има извънземно. Не го тепа. Айпа. Айпа. Сега ще приключваш клип, ще мир бъде. Еми сега направим... Сега направим Албар. Тан тан тарарарарара тан тан тан. Ай, дайте. Аз си идвам, ето ме там. Ето ме тук. А, извънземното. Къде? Бързо, бързо, бързо! Бързо! Моби! Тогава всичките минайте ми пак ще... Ама няма сега. Няма, няма. Няма, ние пиярите ми. Не, паднах долу! Леле, извън земно! Тука е, тука е, тука е, тука е! Ди-ди-ди-ди-ди-ди! Леле, то може да... Бъгна, бързо, дай, дай, дай! Не, не, бъгнало! Майко! Имаш ли телепортер при тебе? Да, що? Чакай да се телепортна до тебе. Чакай, чакай, аз не съм го сложил. Сложи го. Ейпа. Сложи ли го? Давай. Идваш ли? А, ето то. Мръдни. Ти ли се телепортна или ни? Да. Чакай, дай да го мах. Извънземното му. Диве, стига ви. Бегай. Къде си бе? Ала да направим. На бързичко. Чакай. Чакай, чакай. Я пак сложи това. Бързо. Го сложи. Бързо, докато извънземното не е дошло. Бързо идвай. Той е тука долу под мене. Три, две, едно. Тома е тука. Къде съм? Не. Не, не, ще му вие, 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 ще му вие. Please help go again. Аз се бягам. Аз умрах. Ай, аз се правях бар сами. Ще приключвам. Бегай! Ох, Акбар! Акбар, това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесал, може да не ми се е харесал. И лайк, сабскрайб, комент. Бабай!
хора! Намерих някакъв чест, в който имаше кол и сега мога да си крафтна. Колко кол? Колко кол е? Аз Саша ще ти дам, да се имаме, да се кефа като бепченце. Дай да се телепортна до тебе. Чуваш ли ме? Чакай малко. Трябва да намеря едно. Бързо. Мале, чакай. Идвай с мене. Какво трябва да намерим, значи? Трябва да намерим някакво етко. Окей. Ще го намерим. Хора, почваме да си правим такова и си имаме много пръха смухатка. Смухатка. Паха смукачка. Еми, не, той ми пише. Дигни си телефона, бей. Еми, аз пак няма да го дигна. Дигни си телефона. Бегай. Няма да го дигна, бе, чуваш ли ма? Застанава пред мен и ми се моли. Или тук има... Пред къщата има едно извънземно. Ние го беше му пи, бе? Еба ти гадня. Аре, и само на форч обсидиан и аз знам за откъде ще го направим. Като го направим, си имаме вече и третата прага. Мелачка. Ема и на мене дай, чули. Да ще ти дам. Чакай, къде си? Ето те, имам си нова палба. Пахосмукачка. Къде си ти? Ето, ела. Ела. Чакай, не, аз ще дойде. Чакай, не. Чакай, той ще ги взема. Ала някъде друга. Или, айде, давай. Аз имам точно 5 кол. Бързо. Взимай. Къде е честа ли? Да. Чакай. Зели. Нека да звони. Зели. Не. Изгаси му в честа. Ма чакай, не. Взей. Давай сега, 3, 2, 1. Гадняр! Взимай го, не, аз ги взех. 1, 2, 3, взимай. Взимай. Има ги. Взимам. Yes, взех ги. Не, ма той фърва бомби. Аз ще му бие. Стига. Бягай от къщата. Бягам. Ай са, иди там и опитай да си направиш нова пръсмокачка и виж какво още ти остава, за да направиш такова. Виж дали ме следи. Да, следи. А, той ме следи, бе! Спокойно, давай. Виж. Виж са. Виж. Аз бил. Давай, натисни кил. Кил. Следи ли ма? Изгаси му, защото ще има такова, че му каже са Ники, не... Звъни вече, бе. Давай се спокойно. Не, че го убия най-накрая. Крахни се. Спокойно, нищо не има да се направи. Ема гадино. Какво ти остава още да вземеш? Чакай. Една минутка. Само някаква машина тука. А за нея ми трябва... Онова там. Екстрактор. Някакви... Слабчета. Стон да, слаб и лут слаб. Наглешно. Аз не знам първо как да ги направя. Не звъниш, има копирайт, бе. Той почти има бит. Значи, 6 слабчета, такова и бедрок. Бедрок. О, и тук има много бедрок. Колко бедрок ми трябва? Още едно. Я имам бедрок.
фана. Чакай. А, къде ти? Омага, тук има кости на динозаври. Оце! Не ме интересува. Шест. Не се направи. Айде. Четири. Свърши. И сега. Извинявайте. Ало! Нищо. Ало, какво? Клипът свърши ли? Още не, и аз ще го свършвам. Хора, се свършвам. Правим формата, правим си другата, четвъртата провъзбогатика. И вече приключваме с епизода, защото този епизод стана наистина дълъг. 1, 2. Правим ги. Правим си другата пала. Знаете какво? Включваме всичко това. Направи ли го? Чакай, още малко. Крафт? Ето я. Слагай в често. Да, имахме и друга, ама... Чакай малко. Какво за трябва да направим? Аз нали умрах някъде, бе? Айде бе, готов ли си? Чакай, нали умрах някъде? Ти свърши ли клипа вече? Не, аз трябваше да отида да си взема айтемите. Да отида да си взема онова там. И още малко хора, още малко. Още малко. Ура! Може да ви е интересно, но аз по-бързам. Не знам, що бързам. Защото да, верно, ще стане много дълъг клипа. Взимаме ги. Бързо, отиваме. Такаваме, правим всичко. Идваме тук. Правим това. Правим. Борч. Още едно. Значи това трябва да се направи. След като го направим. Взимаме го, правим си последната празненка и сме готови. Готов ли си? Лект. Клок. Ама се трябва и айте ми. Само си го клокнах. Значи, за другия епизод ще направим и трета. Това ще е за този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, дайте лайк и до следващия път.